От утре без публика ще се провеждат всички спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер за всички възрастови групи. Това гласи издадената вчера заповед на здравния министр на Република България. Единственото изключение ще бъде турнират по тенис София Оупен, който ще се проведе на 7, 8 и 9 ноември. Условията за провеждането на международния турнир от серията ATP 250 са за настаняване на зрителите най-малко през две седалки при спазване на физическа дистанция от метър и половина и задълж на защитна маска за лице. На страницата на турнира в социалните мрежи излезе видео, в което актьорът Юлиан Вергов представя на привържениците на спорта мерките, които трябва да спазват по време на турнира.